Приветствам ви отново, приятели. Next TV продължава. Сега имам възможност да открия, така да се каже, последната фаза на хайпа към Street Fighter 5, игра, която предстои да излезе следващата седмица и която слага новото начало на конзолният e-sport през 2016 година. Тази година е един период от време, в който ще излязат много нови бойни игри. Наскоро стана ясно, че Guilty Gear X Revelator ще излезе лятото, ще има King of Fighters 14 също така, Mortal Kombat XL излиза през март месец, а следващата седмица на 16 излиза Street Fighter 5. И сега е последният момент да си говорим за играта преди истинският лаунч на заглавието следващата седмица. Сега тук ще ви пусна едно видео, което представя последният всъщност герой, който беше обявен. Очаква се новият герой Алекс да бъде обявен скоро, между другото. Това е Фанг, който се води, че ще е вторият в Shadow организацията след М. Байсън. Фанг се бие с някакви тровещи техники. Е до голяма степен различен герой за вселената на Street Fighter. Тук виждаме една специална демонстрация, в която Фанг се бие срещу Зангиев. Общо героите в стартовата фаза на играта ще бъдат 16. Това са самия Майкрос, Фло и Комбо Финт, които коментират играта. Разбира се, играта ще се играе много в Щатите, Япония, Корея и разбира се България. Може би още следващата седмица, между другото, след страница на Next TV, ще има възможност да направим някакво мини събитие за Street Fighter 5 по случай старта на играта. Ето виждате сега в момента Зангиев е отровен и докато му беше лилава кръвта, всъщност неговият живот по-малко спада и това е една така от основните механики на Фанг в сравнение с другите герои от Street Fighter. Той е, така да се каже, статус и трап ориентиран герой, каквито герои има много в Guilty Gear, но какъвто тип герой не е много типичен за Street Fighter. Излизането на Street Fighter 5 лично за мен също така бележи един много сериозен преходен момент, за който трябва да взема решение някъде в рамките на следващите няколко дни. Едно много сериозно лично решение и това е дали в крайна сметка ще се занимавам с играта сериозно или покрай всичките ми други задължения ще игра по-скоро casual и ще се ориентирам към организиране на събития, правя на някакви community ориентирани дейности, повече отколкото да играя играта като съревнователен играч, както правих в Street Fighter 4 Vanilla. Много е трудно решението ми, тъй като, както знаете, аз съм community manager на Bandai Namco за България, а Street Fighter 5 игра на Capcom. Интересно е да видим как ще се развие турнирната сцена на играта в Street Fighter 5 в сравнение с Ultra Street Fighter 4, която игра абсолютно ще залезе, по мое мнение, изключително бързо след старта на Street Fighter 5, в което няма нищо лошо, разбира се. Street Fighter 4 имаше един добър рън, по лично мое мнение, но Street Fighter 5 ще е така ултимативният Pro Gaming стандарт за конзолни игри и също така играта ще има и PC релиз и много геймери ще имат възможност да и пробят играта и на PC. Колкото по-достъпно е едно такова заглавие, толкова по-добре. И също така другото интересно нещо, което трябва да имаме в предвид е как ще се справи Street Fighter 5 след, така да се каже, новият експанжен на Mortal Kombat XL с новите герои, които ще излязат и с всички други нови X3 с новите баланс промени и така нататък. И разбира се как ще стои Street Fighter 5 прямо Guilty Gear и другите интересни fighting game заглавия през годината. По мое лично мнение Street Fighter ще е доминиращата игра. King of Fighters няма да има много голяма популярност извън Азия, както е по принцип. А Mortal Kombat ще остане водеща игра в Щатите. Ще видим, разбира се, и Tekken къде ще се нанесе в класацията, но тя все още няма релиз дата. По мое лично предвиждане обаче, тя ще излезе също горе-долу в рамките на тази година.
Ами, това беше всичко от Street Fighter 5 за сега. Следващата седмица започвам да играя играта активно в рамките на първите релизни. Ще ви покажа играта в някой стрим, в някакви специални видеа на страницата на Next TV, както и на личният ми канал Limit Break Bulgaria. И надявам се играта да ви хареса и да ви помогна по някакъв начин да вземете по-адекватно лично решение, дали вие искате да играете играта съревнователно, дали искате играта casual или просто да гледате другите професионалисти как играте, да се забавлявате с играта от лично така спектейтърска гледна точка. За мен лично, както казах и преди, решението ще е много трудно и предстои да го взема в рамките на някои от следващите дни. А сега програмата на Next TV продължава с какво? Вероятно с някакво GMV видео. Да, това беше всичко за Street Fighter 5. За Street Fighter 5 от мен за сега. Програмата на Next TV продължава по-късно. Очаквайте да видите ревю на Arslan, The Warriors of Legend.